Здравейте, скъпи зрители! Вие гледате втори сезон на Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили днес. В днешният епизод ще видите: въпроси в парка, растежът при децата, захранването на децата, с какво, кога и как, разговор с нутрициониста Маги Пашова, наука за здраве, за лечението на онкоболните деца, интервю с професор доктор Искра Христозова. Мама и татко питат, а имунологът доктор Цветелина Великова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. При мен в студиото е Маги Пашова, която е нутриционист с над 10 годишен опит, който създава вкусни и полезни рецепти и идеи за хранене на цялото семейство. Завършила е Canadian School of Natural Nutrition и има редица допълнителни обучения, свързани с хранене на бъдещи майки и малки деца. Автор е на книгите «По-здрави бебета», «Дневник на захранването», «Рецепти за щастлива бременност» и «По-здрави деца». Маги е и сертифициран терапевт по SOS Feeding Therapy, система за работа с деца, проявяващи силно изявено злоядство и хранещи се с изключително ограничен брой храни. Здравей, Маги, как си? Здравей, благодаря. Чувствам се чудесно. Много се радвам да бъда тук с тебе и в вашето прекрасно студио. Много се радвам и аз, както си казахме преди малко. Темата, която следва за захранването, е много обширна и днес само ще успеем да я погаделичкаме леко. Предполагам до болка познати въпроси, но пък много майките първо им предстои захранване и така треперят над децата си, така че за тях ще бъде много интересно. Нека започнем от началото, още от бременността. Трябва ли да избягват бременните жени алергените? Да, не трябва. Не е необходимо. Няма никакви научни аргументи в подкрепа на подобно ограничение и то важи не само за бременността, а и по време на кърмене. Да. Защото наблюденията ми са, че редица майки, докато кърмят своето бебенце, още преди да започнат да захранват, решават, че трябва да ограничават тази или онази храна. Просто така за всеки случай. Най-много млечните се ограничават по време на кърмене. Млечните се ограничават единствено ако детето е проявило симптоматика, ако има установена алергия към белтъка на кравето мляко или подозрения за такава. Uh-huh. В този случай е наистина добре те да бъдат ограничени, да се наблюдава дали ще се промени състоянието на детето, дали ще изчезнат евентуалните реакции. Така че това важи както за млечните, така и за всяка друга храна, която заподозрем, че оказва ефект върху детето. Затова е хубаво майката каквото и да се храни, да наблюдава реакциите при бебето, за да може да ги свърже с конкретна храна. Mm-hmm. И единствено в този случай има основание да я ограничи. Ако не, е добре да се наблегне на едно разнообразно хранене, защото това е полезно както за самата майка, така и за бебето, независимо дали говорим за бременност или за кърмене. Разбира се, да. В кой месец да започнем захранването при дечицата? Така, захранването е нещо наистина много вълнуващо. Да. И е добре да се започне в правилния момент, като няма точен момент, точен месец, в който трябва да започнем. Добре е да се водим от самото дете. Има обаче един прозорец, който е между 4 и 6 месец. Това е идеалният период. Преди 4 месец бебето не е готово. Храносмилателната му система не е достатъчно развита, за да включим захранващи храни. Ранното включване може да доведе до свръхалергизиране, до проблеми с храносмилането, до редица други нежелани ефекти. Късното започване пък след 6 месец вече крие други рискове. Тогава млечното хранене започва да не бъде съвсем достатъчно. Има елементи, които колкото и прекрасна храна да е млякото, особено майчината кърма, а и различните адаптирани млека, които вече имат доста подобрени формули. Колкото и добра да е тази храна, след 6 месец тя вече не е достатъчна и е време тогава да включим захранващите храни. Кога обаче в този интервал между 4 и 6 месец да започнем с захранването, е добре наистина да следим нашето бебче, кога е готово. И тук говорим за няколко сигнала.
които търсим. Mm-hmm. Единият от тях е стабилност на вратлето. Когато сложим детето в столче за хранене, защото, нали, давайки захранващи храни, то трябва да бъде седнало в столче за хранене. Бебето ни трябва да има достатъчно стабилност на вратлето. Да не отива mm-hmm. главичката напред, настрани, защото това крие риск от задавяне. Да. И затова е много хубаво още от раждането, често на няколко пъти през деня да слагаме бебенцето по корем, защото тогава то дига главичка, укрепва мускулите на вратлето и сравнително така по-отрано има тази стабилност. Mm-hmm. Тя обаче е необходима, но не е достатъчна, за да започнем с захранването. Друго нещо, което следим, е координацията между очи, ръка и уста. Тоест, бебчето вижда някакъв предмет, пожелава го, протяга ръчичка, взима и го слага в устата. Така. Това умение е необходимо и при храненето. Да. Така че е хубаво. То се появява в периода между 4 и 6 месец.